sem šel cek, tak mi je malo. Da. To se tako vreme, ko ne ja zekuš. Ludi hora. Че не работи. Да, как след 2500 км? Добре. Чакай, видим, че хотел да ни наред под другото лесто. Има 28, го сещам. 60 ли? Какво ще кажеш? Да, да. А, добро утро. Пихме кафе, вече сме в настроение. Отиваме да пазарим. Разбрах, че палатката малко поддава на покрива, но шанс. Само сака. Имаме една шивачка и той ще оправя. Сигурен съм. Отиваме да напазарим и тъпо си мислих, че този път ще има риви. Утре сутринта първо разполагам. 30. Не, 30, 23 кг. Нагол или люспас? Люспак. Ще се пратим за колосани после. Няма проблем. А, се съм сигурен, че съм да. Още малко място ето тук. Приятно в дупки с 500 кг багаж. Те съм русиот. Леко там. Не дъха не сърху. Кажи нещо, банка.
Кажи нещо за камерата. Хайде напред, няма време. Сме след 2 години чакане. Хайде да видим какво ще стане. Кажете нещо за пред камерата, какво ще правим? Ето е там ще правим. Пак ли ще се предснеш? Това беше един близко в лицето. Те изкараха 40... Но той не беше на 6. Не на 6. Ето това е сектор 6 на Rainbow. Брат ми в момента е вътре и гледа с дипъра. Не става дълбочини. Идеята най-вероятно ще увидим с две въдици тук. В тази част ще имаме 3 въдици. Ето там трябва да имаме една въдица. Съответно, ето в тази част ще имаме още две въдици. Една в този канал. В момента сме събота около 4 часа след обяд. Ето как изглежда езерото. Спокойно, тихо. Доста по-топло от миналата седмица. Миналата седмица хората, които са били тук, на нашето място са изкарали 4 риби. Преди това обаче са имали доста по-хубава седмица колегите преди тях. Имали са около 13 или 18 риби. Секторът принципно е доста добър. Сега надяваме да имаме късмет. Обратно да намерим малко хубави места. Ето го кемпа ни. Така наречения хладилник. Сектора така се знае, защото реално изобщо не стига слънце до него, по която и да е част на деня. Това е ден 1, неделя по обяд. Прекарахме една сравнително спокойна вечер. Като изключим, че един бобър ни прегриза шок лидера на възможно най-далечната въдица, която се намира ето тук. За момент сме опуснали всички въдици и чакаме. Се надяваме да имам късмет с времето. Рибите са малко по-активни. Или активни. В момента е последна седмица на март месец. На 6-ти сектор на Rainbow. Ванката е на 7-8-9. Те преди малко започнаха да разпъват. В момента има колеги, които са на 11-то. Румънци, които са на 5-то. Надяваме се да имаме, какво да ви покажем, освен тази красива природа.
телефон, ако искаш. Може да няма 20, ма е там някъде. Добре. Някъде 22, 24. А, не, няма 19. Малко пира, пира. Не, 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 48. 22, някъде. 22. То се речи не е. Я, махни от това, ако искаш. Първо 20-ка не, аз имам 20-ка. Аз сега нямах 20-ка. Ако искаш, той не ти тук. Ама той, брат, ще снима вече. Аз тук. Може да не сеш вода само. Потом как къде? Е, там виж кофата къде. Yes. Първа 20-ка от Rainbow. Почти митичните персе либри за Rainbow. Не, че е толкова голяма риба за Rainbow. 48 либри. Но първо 20 за мен от Франция. Значи 23 кг, не 24. 23, да? Да. Много красив. И тук якото е, че на толкова овен се им трябва усити. Ето я сега от нас, сега гледам. Кое? Това е сега от нас, да. Няма никакви наранявания по устата. Те, защото толкова много риби тук е, са. Добре за самочувствието риба. Депресията разпре. От гадно време и без риби. С тия толкова ще снимам някакво. Влези ма на тя водата не е студена. Тя 9 градуса е тук. Рибата, която удари, беше на ето тази върица. Мисля, че не се вижда, но реално ето и тук е пласирана. Ето тук има една кука, после има тук една втора. Реално върви по това потежи и стига до тук. Времето днеска за момента не е валяло, което е доста хубаво. И се надяваме да има още някоя друга риба, която да ви покажа. Някой се интересува от монтажа. Дълъг лид кор. Доста. Мисля, че около 240 грама тежина. Дълъг повод. 45 либри. Кука номер 2. Forge Squid. 20 мм. Плюс бял поп-ъп. Ето това представлява монтажа за Rainbow. Доста ефективно, тежичко, ама истината е, че рибата нямаше нито едно поражение по устата. Така. Надяваме да имаме още риби, които да ви покажем. Ето и ако се чуете какво е захранката за риболова. Захранваме главно с това. Неш 4G. 20 мм топчета. Малко нарязане. Началото започнахме с малко пелети и с семена, ама решихме, че няма смисъл в момента. И заради това минахме само на топчета. Ето това са другите топчета, на които обвиваме. Това са mainline cell. Ето едно хубаво нещо, което мишките направиха веднага с отварянето. И това е другото, което тук говорим за freezer bites. Заради това си се сушат. И така. И в момента сме в очакване. Преди малко скочи риба. Ето тук. Ето тук зад този остров имаме точно една въйца. И ето една готина пътка. Която изяде бая хляб от нас последните дни. Може да видите къде е брат ми в момента. Слага тук една кука. Ето тук също една кука, за да може
реално ето тази водица да влезе на тази кука, на следващата и да може да влезе вътре в този канал. Thank you.
След вчерашното прекрасно време. Надам да се виждам, но не е спрял да върви на 10 часа. Ето ми хора как спят. Ще има още как свет без крана, ще го говорят, че те видим. И така и брат ми, който идва с рибата. Миро ми прави компания, здрасти Миро. Съждаваме се на времето. Което днеска, за колко време спря да бъде? Както Паскал ме видя и дойде и каза, good day, good day. И той ще специално колко знае. И той стои на топличко. Ето брат ми идва, след малко ще ви покажем и рибата, от която изкарва. Цяло се чу само два пъти сигнала на два пъти се чу звука от сигнализатора, права линия до отсрещния бряг. Ето и тук е закачена въйцата. Ето тази въйца удари, ето и тук е закачена, въйцата беше ето тук. И сега брат ми ще дойде и ще каже какво се е случило.
Ето го първият рембулски шаран за мен, до сега само брат ми вариш. Беше епична битка. И мисля, че и времето, в което го изкара, да, си е. Буря си го казано, но много силен вятър. С дъжд. И продължава. И продължава. Сега си чак 10 минути в лодката, като успея да го подигна. Въртеше се лодката, като пумпа в това вятър. Ама в крайна сметка ми бърза. Втора риба над 20 кг. Втора риба над 20 кг. Тая е точно 20. Добре, сега ще няколко снимки и така. Плюс 5 отново, излезе на левия канал, където се преценяхме, че... С много интересна малка перка, между другото. Взема се добре. Това е, която излезе. Snowman. Неш Forge Squid. Бял покоп. Нещо доста стандартно за Rainbow от гледна точка на монтажа. На пръчката от средата и беше доста, както винаги, интересно да изкараш от клоните от три куки. Много сме щастливи, това е ден трети и това е риба номер 3, малко по-малка, но риба от рейнбол си е риба от рейнбол. Сме мега щастливи. Сега да направим няколко снимки още и да я пуснем във водата. И ти, ако искаш да добавиш нещо. Нямам какво. Се надяваме да имаме още някакви такива, които да ви покажем. Нещо по три на това да се надяваме. Остават ни още 4 дена. И така, до скоро. Чудесно утро. Четвъртък. Ден 5. Вчера нямахме риба за жалост, въпреки че бяхме доста оптимистично настроени. Да видим днес какво ще доведе деня. Времето сега изглежда прекрасно на фона на дъжда и вятъра последните дни. Не, утрото е една от причините, за които практикуваме този риболов.
Я една доволна физиономия. Здравейте. Намираме се на предпоследната ни вечер. Четвъртък. Вече е петък, всъщност сутринта в 3. Първата ни нощна риба, четвърта за излета. Дойде много, в много подходящ момент, като вече нямахме доста време риба. Той е прекрасен 23 кг. Люс пак. Който ми иска да се снима. Излезе на Forge Squid Culture. Върицата не бяхме я пипали от 3 дена, мисля, че. 3 дена, да. Място, което ти си беше харесал. Бях си харесал едно място, едно паднало дърво между два острова. Зад два острова. Това е рибата. Явно на този излет ще ни върви на... На люспаци. На люспаци. Макар че имаме още все пак време. Това беше на фона на тази прекрасна вечер. Да, днес времето беше хубаво. Който каза, че на пълнолуние не кълве. Но то не е пълнолуние още. Почти е пълнолуние, да. Вече трябва да се видява хубаво рибата. Направим няколко бързи снимки да я пускаме. Да. Супер. Няма търпение. Хайде, приятел. Къде ти телефон? Вътре. Последен ден на Рейнбол. И след снощната риба, която изкарахме към 3 сутринта, в 8 сутринта излезе петата риба. И до сега най-голямата от
излета, 24 кг. Плюс пест. Много къса и много дебела риба. Да я стигна. Някой не е ял, което е пород. 5-5-3-1. А, 3-5-3-1. Някой не е ял, да. Не е бил шарамът. Не е бил шарамът. Е, да, сигурност не е бил шарамът. Тому гледам корема. Нещо друго. Рибата излезе в левия канал. В левия канал. Forge squid. Кълчърт. Кълчърт. Бял поп-оп. Rainbow. Март месец 2018 година. Един назад, който имам чувство, ще го помня дълго време. Наистина е. Много исках да хванем хубав гол шара на този излет, ето че той излезе. Истината е, че тук изцяло отборна игра. Сам човек много трудно може да се справи. Рибите са ни отборни. Докато единия е с рибата, другия е с лодката. Рибата, когато удари, трябва на секундата да се изкара от драките. Защото ние ловим между точно тази въдица с три куки. А ловим, има три паднали огромни дървета между там, където ние, вие ще го видите на видеото, имам точно от това място няколко хубави клипчета, които направихме. Ако ние изкараш, докато ударим, има голям шанс рибата да влезе в клоните. Уникална риба. Много яко, сега ще направим няколко снимки и я пускаме обратно. Днес е ден 6, последния ден. Утре сутринта събираме кочнината, защото тук е малко мизерия, някаква черна кал. Отвратително. Всички сме като кошари мръсни. Но по сметка на това... По сметка на това се получи риболов, който даже надмина. Или поне да кажем, да не е надминал очакванията. Изпълни очакванията на Макс. На Макс. Липсва само една по-капитална риба, ама вече ще е прекалено. И поради тази причина, че е последния ден, брат ми има хвана да кажа някой приказка. Много хубав излет се получи. 5 риби имаме изкарани, 12, 20, 21, 23, 24 кг. Всички на различни пръчки, а не имаме една повтаряща само в левия залив. Две риби не имаме. Времето като цяло имаше няколко периода, къде беше прилично, примерно вчера само. Да. През другото време и сега от 15 минути пече слънце, затова решихме да използваме да направим видеото. На фона на градушката преди 5 минути. Дори градушка превалява преди малко, докато ходих да си фърля един душ. Риболов е труден риболов, редки риби. Имахме късмета до сега, каквото сме, всеки удар сме го изкарвали. Имахме проблеми с бобри. Вятър, всяко естество, но за сега всичко е екстра. 5 удара, 5 издадени риби. Имаме някакви надежди за още нещо, някоя риба да удари, след като снощи имахме риба през вечерта, до сега нямахме риби вечерта.
в един далечен канал. Една горица, която дъпва доста доверие. Не е там. Аз показвам канала. Той канал е там. Е да, ремонт, от ъгъла на камерата се вижда там. Евентуално. Също и някои другите да са повтори, ще видим. Върсата, на която вчера удари, колко време стоя водата? Като цяло да. Снимаме риба. Всички риби, които сме извадили, въдицата издява поне 24 часа във водата. Вчера през нощта 23 кг люспеш шаран. Излезе на една въдица, която беше издава повече от 72 часа във водата. Просто вярвахме, че е много хубаво мястото. Зад между има две кутви. На два острова и зад тях в началото на един канал до едно паднало дърво на около 2 метра вода, прилично твърдо дъно. И просто логиката беше, че трябва да се завърти там риба и търпението се благодари. Друго, насякъде по езерото е труден риболова, има няколко сектора, където имат пак приличен брой риби. Има някои, които са с без риби, има някои, които са с по една-две риби. Говори ги за една седмица. Говорим за една седмица, да. Момчетата до нас мисля, че са с 5-6 риби за две седмици. Първата седмица имат за първите 3 дни 5 риби, след това имат 5 дена без риба и за тази седмица с 3 риби. Да. Че 8 риби имат за две седмици. Вече нищо не е лед, няма лесно тук. Има много риби в язовира, обаче е в язовира, в езерото. И брат ми почна да викам, аз язовир на всяко езеро. В езерото има много риби. Хубавото е, че тук, за разлика от другите комерциални езера, защото все пак и това е доста комерциално езеро, по-комерциално, даже трудно да се намерил. Но няма нищо общо с другите комерциални езера, голямо езеро е. Общо взето всеки своим е колкото едно от другите така наречени паткарници или малки... Арендовани язовири, да. Малки частни езера. Цялото дъно е нагребени. През 2 метра, през 5-10 метра се сменя дълбочината с разлика с 2 метра, където в един момент се удря мотора на плитко дъно по средата. 5 метра след това ти е 6 метра дълбочината. И това се повтаря навсякъде. Тия всичките острови, които се виждат на снимки, и на видеята ще ги видите, те продължават и под водата. Съответно е много, много сложно да избереш кои са точните места, защото рибата може да е смисъл, просто имаш 50 хубави места само на нашия сектор. Въпрос на кои от тия 50 места са, защото когато не е активна рибата, е много важно да учиш правилните места и също така забелязахме, че е много важно да упорстваш на тях, след като вече си пуснал там и си сигурен, че там ще удари, защото може един ден или два дена да си няма удар на тая пръчка, но след като не се показват никъде риби, самия факт да я местиш се обезмисля, ако си сигурен в местата, защото както видяхме на третия ден, удари втората най-голяма риба на мястото, което можеш до сега да сме го преместили. И очакваме вече да видим. Се надяваме да имаме още някакъв клип от след обеда, вечерта, утре сутрин рано, с още една риба. Може би две, може би три. Но като цяло се надяваме за една, както вървят килограмите почти само нагоре, с една по-лови капитална риба. Дори да е по-малко, все пак е от Rainbow, така че. Като цяло плана е изпълнен, така че мога днеска да сме спокойни. По-скоро мислим за как ще събираме всички мокър багаж за 25 часа каране. И така, това от нас, от мене. Добро утро. Ето, че след 2 часа трябва да събираме багажа, даже по-малко 2 часа, да кажем 2 часа. Излезе този хубав шаран, около 12 кг.
Не е рибата, с която искахме да завършим, но все пак е риба да завършах, можеше и без риба да сме. Излезе от най-далечната върлица, която я преместихме си, че вчера. Онзи ден. Онзи ден там. И сме доволни. Сега завършва с 2.30, 2.40, 2.50. Като разбира се, че ческите са от горната граница. Това не е 30-ка, само да ти кажа. Е, във Франция сме либри, говоря. Във Франция е в килограми, не в либри, в Англия е в либри. Окей, добре. И това няма 30 либри, както и 12 килограма няма 30 либри. И това е пак 12 килограма. Окей. Мислихме, че е малко по-голямо, но не. Толкова се оказа точно, много хубава е риба иначе. За бъдещите поколения.